Аз мисля да гласувам за зелените на тези избори, защото са много симпатична партия, млада, поради което още не са успели да се завезат от болестите на нашия политически живот. Въпросът, а не се ли губи гласа? Не се губи гласа, защото при една по-голяма избирателна активност, която да се очаква, това, което зелените взеха на европейския вод, сигурно ще се удвои и утрои, а има и вероятност да мине 4% бариера. При всички случаи обаче, това гласуване за мен е стратегически избор, инвестиция в бъдещето. И мисля, че всички трябва да направят така. Колкото повече хора го направят, толкова по-близко ще стане това бъдеще. До сега гласувах винаги за една определена партия, тя ми е близка със своето название и с него има нещо от каузата, за което по последните 15 години работя права. Но, за съжаление, поведението на тази партия в последните години много силно ме разочарова. Тя много започна да прилича на другите и мисля, че тя изчерпи каузата си, следствие на което реших да я обърна гръб и е време за презареждане, за едно презареждане. Бюлетина номер 12.